Скъпи жители на община Карнобат, уважаеми госпожи и господа, правя това обращение в края на предизборната кампания. След десетките срещи с избиратели очи в очи, на които бяха поставени исканията на хората за по-добър и по-достоен живот, тревогите за ежедневието и за бъдещето на млади. Когато човек се изправя пред отговорно и нелеко изборно състезание, се нуждае от приятелски поглед, от искрено протегната ръка, от одобрение. Всичко това видях в очите ви и съм трогнат и благодарен. Но видях и още нещо. Надежда, желание за по-добро, но и съмнение дали това, което желаете, ще се случи. Защото се е случило и да се излъжете. Дали ако ми дадете доверие, ще го оправдая. Слушах какво мислите за живота, за политиката, за трудностите и радостите, как нещата от делника би могло да се случват и по-добре. Не бързах да ви обещавам нищо, защото трябваше да чуя всички вас. Човек винаги може да научи важни неща, за да вземе вярната позиция. Бях начело на общината в трудни времена и определено смятам, че мандатите ми в управлението са успешни. Общината бе изведена на добри позиции, предопределящи устойчиво развитие, но това е пропиляно, защото се омаловажаваше постигнатото. Със съжаление констатирам, че община Карнобат е спряла в развитието си, а има ресурси за по-добър път във всички области на живота. Много отговорно преосмислих действията си като кмет на общината. Анализирах успехите, постиженията, но и грешките, които съм допускал в работата си. Смело мога да заявя, че съм грешил. Всеки греши, когато работи, но не съм лъгал никого. Затова се изправям пред вас да поискам вашето доверие на 23 октомври и да поема ясна отговорност пред хората от града и селата за няколко важни неща. На първо място, управление с уважение и с грижа към всички хора. Поемам ангажимент да намирам време за лична среща с всеки гражданин, който желая да си постави проблема. Вратите на общинската администрация да са отворени за всички. Вашето доверие ще ме направи отговорен за инфраструктурата на града и селата, за сигурността на вас и собствеността ви, за местния бизнес, за работните места, за образованието и реализацията на младите хора, за децата и възрастните. Първа основна цел ще бъде опазване на общинската болница, за да не остане населението на Карнобат без едно от най-важните неща в днешно време – достъпна, навременна и адекватна здравна помощ. Уважаеми госпожи и господа, граждани на община Карнобат, чест и отговорност за мен ще бъде вашето доверие, изразено с номер 29 в бюлетината за кмет на община. С номер 29 е и листата за общински съветници, хора отговорни, с идеи, с желание и възможности за екипна работа в интерес на общината. Приемам всеки достоен и свободен избор. Благодаря ви за вниманието. Бъдете живи и здрави. Успех за Карнобат!